Значи обукнал. 48 номер. Виж. Не. Си го представи Бисо, 48 номер. На кеца. Гледай. Всичко по края е риба. Това си майка. Тука. Дай, какво става? Кефал. Всичко е с кефали. Дай, какво е края? Всичко е с кефали. Най-голямо пъчичи. А? Ай, тук я му снимай това. Охо, гледай какво е тук, брат. Гледай какво е тук. Тук направо... Все едно е валяло с нощи риба, бе. Баси, майките. Хиляди. М? Много големи загуби. Тези загуби трудно ще се възстановят, брачи. Години ще мина да се възстанови. Ние 2-3 години няма смисъл да идваме на рибата. Ще оцелява, ама защо? Сега Бисо да беше тук Бисо, ще ни каже веднага, той е биолог, веднага ще ни каже какво е, що е станало. Ще насветне, но го няма да я. Точно когато ни трябва го няма. Да направи изследванията. Ага.